Здравейте хора, вие гледате Крюто, аз съм Веним. Аз съм Ивака. Аз съм Анто. Аз съм Виктор. Днес ще четем смешни истории. И ще гледаме да се напием. Сега си направим коктейл, ще ви покажем туториал за... Ще ви покажем туториал за най-якия коктейл, хора. Добре, за нашия коктейл ще ни трябват някои прости неща. Ще ни трябва газирана вода, сироп, лед и половин бутилка алкохол на вкус. С гордо 37,5% алкохол. Слагаме лед на вкус. Сега пълним една чаша. Така ето обикновено ще правите, нали, ще пълните с брашно, за да измерите колко ще слагате в кекса. Обаче ще сложим сиропа в нея. Също не измерва, нали знаеш? Измерваме, слагаме догоре сиропче, за да се знае. Това е доста сироп, между другото. Сиропа, между другото, много убива вкуса на алкохола. Това е много добре. Айде слагаме всичката газирана вода. Газирана водичка! Значи това го правим само за да може сега сиропа да го изчистим от чашата, не за друго. Не сме толкова тъпи, колкото може би си мислите. Една чаша газирана вода. Той сега. Още, ще изсипеме и тази газирана вода, за да напълним догоре нещата. И нашия коктейл е що годе готов. Обаче сега има и малък проблем. Сега си казвате, вие сигурно сте путки и разрежете много. Спокойно хора, имаме още достатъчно бутилки и алкохол, за да се накажем тази вечер в нашата невероятна игра. Сега разбъркваме и разгазираме водата и все едно сме сложили нормална вода и сме си загубили времето. Но това е коктейла и сега ще играем на една много яка игричка, която ще я видите след точно 2 секунди. Сега какво ще правим? Снимаме с 2 камери. Първо, защото сме тарикати, второ, защото сме много готини. И ще четем смешни истории, които все още не сме ги чели и просто сме почели по едно изречение от тия сайтове с podari.info. Някакви хора така, че са ебали майка си някакви такива неща взето. Примерно Анто прочете някакви истории, ние трябва да смеем. Ако това е Don't Laugh Challenge, обаче не е ретардирано, в смисъл готино. Там чете нещо, ако се разсмеем, пиеме, след това аз чета, ако някой се разсмее, пие. Взето ще се напиеме, това е идеята. И директно започваме, защото ние не сме под... Добре, аре почваме, Анто, ти си първи. По-силно говори, за да се чува. Аз съм на 16 и съм гей. Е съвпаден, защото аз съм на 16, не съм гей. Той ме накара да го ебък, после той на мен, но уж на базик, но след около месец той спа у нас и нещата се случиха, защото бяхме сами вкъщи. Добре, моята история, заглавието е: здравейте, аз съм на 25 и съм нисък, плешив и много дебел. И Виктор се разсмя. Аз това опия некс, не? Ами да, както искаш, бе. Ако си путка, не го пи некс, но ако си истински мъж... Точно така. Добре. Сега вече четем съдържанието. Здравейте! Поради факта, че съм много дебел, до сега не съм бил с жена, а съм на 25. Друг проблем е, че пенисът ми е изключително малък. В скобки 9 см при ерекция. Друг сериозен проблем е прекомерното ми окосмяване по цялото тяло. В скобки, освен главата. Аре пийте, ти се разпя. Казвам, разпи. Топ много си груб, бе, От тази история разбрахме, че този пич е плешив. Сериозни психически проблеми ми създава и майка ми, която иска да ме гледа как акъм. О, дай коктейла свърля. Тук всички пиеме. Аз пия второ на екс, мамка му. Ако не се върна жив, аз кажете майка ми, че обичам. Това беше много контрастно, бих казал. Много добре. Кръвосмешение. Готови ли сте? Да. Искам да правя секс с майка си. И мисълта да опитам да оставя своята семенна течност там, където съм... Ивак, ти си давай, че ти фетиша. Имам фетиш. Не знам дали в този раздел му е мястото, но имам един проблем, за който ми трябва съвет. Възбуждам се от женски стъпала. Всеки път се страхувам някой да не разбере и да ме помисли за някакъв извод. Какво да правя? Ти си майката. Първи коментар. Ми гледай в циците, нали? Това е нормално. Като цяло това е... На вас кой е най-странният фетиш, между другото? Най-странният фетиш... Като цяло не съм се замислил, честно казвам, но... Май няма. Вау! Добре дошли в
Ексклюзивните новини. Виктор няма фетиш, хора. О, това е тази история, бе. Брат, тази история е по дигото, брат. Докторе, приятелката ми е бремена, но аз използвам винаги кондом. Нека ти разкажа една история, казва докторът. Имал едно време един човек, който ходил с чадър под ръка в гората. Изведнъж видял тигър да го наближава, отворил чадъра си и застрелял тигъра, който е паднал и умрял. Ха-ха, това е невъзможно. Някой друг е застрелял тигъра. Точно така. Това беше това на брата! Какво беше това на брата? Това беше Виктор историка, която завърши с това беше. И така. Имало едно време един самурай, който желал да убие 10 нинджи! О, и сега ще ви прочета цялата история, хора, защото това е най-якото. Това е виц някакъв, скапан покушки виц. Имало едно време един самурай, който може да убие 10 нинджи. Един ден му скочили 11 нинджи и го убили. Не мога. Това вече го запомням. Сега ще четем вицове! Този вид са за интелигентни. Слушай, За интелигентни. двама си говорят. Къде си ходил? Бях на лекар в поликлиниката. На астролог. Това пък за пръв път го чувам. Какъв пък е той? Защото той е един такъв древен, а пък през древността на Венера са и казвали Астарта. Явно, ние сме много глупави. Според мен за наказание за толкова страх пиеш. Какво бе? Това беше толкова тъп. Това беше за Това беше толкова тъп виц, ще трябва да го изпиеш цялото. Някой се е разсмял. Между другото, мен е много тъпо, защото хората не пишат хубави вицове от 100 години. Брат, очаквах просто някой да е интелигентен и да се разсмее. Сега се някой в коментарите е написал: как може сте толкова тъпи да не се смеете на вица на Ивака, глупаци. Браво, ще в няма се смеете на това видео и ще се насъбскребнете от нас. Това е ако Къци имаше шоу. Ако Къци имаше шоу и беше 4 човека Къци. Ако това видео Не ви е харесало, се абонирайте за нас, защото идеята да не ви хареса. Това беше некреативно нещо от наша страна, но повярвайте ни, ще направим много готини неща. Напишете долу какво искате да гледате от нас. Правим много яки неща и ще са много гаменски. Надявам се ви е било забавно, да ви е било фреш такова. А ние сега ще продължаваме да си правим и ако искате още туториали за коктейли, напишете долу в коментарите, понеже ние знаем само този коктейл.